и съм абсолютно възхитена от това, което се случи тези няколко дни. Много наситен тренинг, много интензивен, но въпреки всичко има така един плавен преход от една тема в друга. Време за осъзнаване, много вдъхновение, притихване в себе си, работа със себе си, много вау моменти. Да, аз имах свои лични прозрения относно моето лидерство. Много съм благодарна и щастлива. С удоволствие бих участвала в Lady Leader програми и в бъдеще. Програмата много ми харесва. Цялата организация, треньорите ни са прекрасни. Определено се чувствам като лидер в момента на живота си. Така че благодаря.